То что Асумрус и VSS Happy Wheels. Отдавна не съм правил клип на тази игра, затова сега ще гледам да направя един и да се надяваме да е интересен. Neon Domino. Добре, ай. Браво! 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 Оу, oh, е! Така, първият ще го засмучим, за да вземем малко храна за крем... Даре, малко материал за кремвиршите. Ето, перфектно, перфектно, без един крак, нищо, няма проблем. Нека да засмучим вторият за салами малко. След това ще отидем напред. Оу, oh, добре! Irresponsible dad! Всички ще умрете заради това, че за това, което причинявате на вашите деца. О, yeah. О, да, да, точно така. Точно така. Бибер, о, Джастин Бибер, аз съм най-големият ти фен. Аз съм най-големият ти фен, брате. Искам да дойдеш в моята количка. Мамка му. Добре. Доста тъпи неща. Добре. О! Какво? Ай пак. Добре, какво трябва правя тук? Нуби Легенд. Добре, ай сега. Как те? Страхотни, страхотни нива просто. О, не! Разпестри! Растига! Помощ! Раз! О! Не! О! О! Раз! Ето сега ще съм маса само! Сега ще съм маса само, не ме убивай! Моля те, вито, аз съм маса! Яща мен! Раз, не ме оставай! Не ме оставай! Точно ти! Помниш ли си, дето ме остави? Където ме остави сам, в Слендър. Не, Рос, не беше нарочно, беше не... И ми каза, че съм тъп. Не, Рос, моля те, от тук нататък ще целувам. Не, Тоше. Не мога, не мога да гледам. Ти си толкова... Ти не си човек за мен. Моля те, Рос, ще ти дам крака за само, пощади ме. Не ме пускай по-надолу, моля те, извлечи ме тук. Не мога, не мога, Тоше. Смятам, че... Моя да Рос! Виж, сега ще си имам крака. Чакай. Не, даже и това не можеш да правиш, Тоше. Ти само можеш да обиждаш хората. И да ги караш да се чувстват зле. Ще изпуша кръвта. Ще изпуша крака. Обещавам. Не, Тоше. Не. Слявам, но всичко между нас приключи. Тъпанар, видя ли? Мога да се справя сам. Какво каза? Не, Рос! О, ау! Рос! Какво направи? Рос, остави ме на мира! Yes! Спечелих! Така точно, внимайте какво правите, защото в крайна сметка... Така! Fat Lady! Така, не успях тишно... Оп! Extra Balls! О, това като тото... Стига, де! Не, нямам екстра болс, файер! О, не! Не! А, добре. Какво? О, не, там, бързо! Бързо! Ето, топке, пази ме! Обичам те, топке, трябва да ме пазиш! Трябва да ме пазиш, топке! Край, раз. Ще посреща смъртта с отворени очи. И с красиви очи. Да! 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 Точно от първи път! И газ! Добре? Уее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 еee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 
Yeah, nej, det är bra. QR sword draw. Save me, Daddy! Quicksand, grab the sword! Grab it! Повнима талент. Ня. Вече внимателно не е за мен. Защото раз се претака. Казах, защото раз ме претака. Тоше, моля се по-бързо. По-бързо, Тоше. Аз съм експерт.